Хамсия запазили са жива. Да. За 10 минути е готово. Абе, някой лиферче няма ли? Трябва сега да излизат лиферите вече. Хамсията е. Разправиха миналата година този Диан с Киро ходили на това. На Илия Бояджиев, Диан фанал един голям, а трябва на зазоряване и бягат. Като са съмни още. Иска сега да ходиш един лифер, иска да хванеш малко зарганче, 2-3, да ходиш 2-3 тапи с проволки, да ги оставиш и се хващат лиферите. Да. Обаче, ти знаеш ли в кой залив е мамка? Миналата, кога беше последното, където ходихме? На дългия вълнолом? Аз на такъв риболов ходя само на Синемора с такин текст, защото там е такова место, дето лифера се ходил постоянно. И по обяд и сутрин и съм стигал до 4-6 риби. Да. 3, 5, 11, но един ден по обяд като тръгна. Тогава е влезал. По-малко от 350-60 грама няма, големия беше 510. Това е един голям. Да. Около 400 и няколко. Да. Так му заскарат. Да. Ей тук, нали така, на вълнолома един фаща попчета и фърлял емче. Та вика по някой черноков взимам, кай по 10, по 15, те ходят. Единични такива хаймани. Ама сега пълно наблягаме, ще не умръзне само. Сега съм хвърлял 3 пъти. 2 пъти сутрин без да ударят. Двете колко ги фанах се добят към около 6-6,5. На обяд съм взимал аз там. По обяд. Не съм сиял чак за обяд, ама... Не, от обяд, от сутрин до обяд си отивам. На времето фанах една към 5 кг, една пък ми щупи куката там, колко голям беше. Аз казвам, запазали хамсия да пошли... Да.